бременските градски музиканти. Един човек имал магаре, което дълги години търпеливо носило пълни чували жито на мелницата. Но ето, че силите му почнали да го напускат и то ставало все по-негодно за работа. Тогава господарят намислил да се отърве от него. Разбрало магарето, че нищо добро не го чака, та побягнало и се запътило към Бремен. Надявало се, че там ще може да стане градски музикант. Вървяло, що вървяло, зърнало едно ловджийско куче, което лежало край пътя и дишало с отворена уста, сякаш било капнало от тичане. Ех, Давчо, защо дишаш така тежко? Попитало магарето. Ох, отвърнало кучето, защото остарях и от ден на ден отпадам все повече и повече, та не ме бива вече за лов. Господарят реши да ме убие и аз си плюх на петите. Но как ще си изкарвам хляба сега? Знаеш ли какво рекло магарето? Аз отивам в Бремен и ще стана там градски музикант. Ела с мене и също подай заявление да те назначат в музиката. Аз ще свиря на лютня, а ти ще биеш барабана. Съгласило се кучето и двамата тръгнали заедно. Не минало дълго време, видели един котарак, който седял начумерено край пътя, сякаш град го е бил. Каква беда те е сполетяла, та си толкова кисел, стари му стакане, попитало магарето. Кой може да бъде весел, когато ножът опре на гърлото му, отвърнал котаракът. Остарях вече и зъбите ми отъпяха, та предпочитам да седя зад печката и да преда, вместо да ловя мишки. Но господарката реши да ме удави и аз офейках. Сега се чудя, имая къде да седявам. Ела с нас в Бремен. Знам, че те бива за нощна музика и можеш да станеш там градски музикант. Котаракът сметнал, че това е разумно и тръгнал с тях. Скоро тримата бегалци минали покрай един чифлик. На портата бил кацнал петел и викал колкото му глас държи. Ще спукаш тъпънчетата на хората, рекло магарето. Какво те е прихванало, та си се разкукоригал така? Бях на хубаво време, отвърнал петелът, но утре е празник, ще дойдат гости и стопанката без капка жал в сърцето рече да свари супа от мене. До вечера ще ми отрежат главата. Затова ще си дера гърлото, докато мога. Слушай, червеноглавчо, рекло магарето, я по-добре ела с нас в Бремен. Където и да отидеш, все ще е по-приятно, отколкото да умреш. Ти имаш хубав глас и ако дойдеш с нас, ще направим музика за чудо и приказ. Допаднало това предложение на петела и четиримата поели дружно. Но град Бремен бил далеко, не могли да стигнат там за един ден, та вечерта спрели в една гора да пренощуват. Магарето и кучето легнали под едно голямо дърво, а котаракът и петелът се разположили на клоните, но петелът поразмислил и се изкачил чак на върха, дето за него било най-безопасно. Преди да заспи, поогледал се още веднъж на всички страни и му се сторило, че в далечината блещука огънче. Викнал на другарите си, че далеко от тук сигурно има къща, защото видял светлинка. Магарето рекло: ще трябва да станем и да отидем там, защото тук не е никак удобно. Кучето пък добавило, че 2-3 кокала с малко месо добре ще му дойдат. Дигнали се и тръгнали към светлинката, която бил зърнал петелът. Скоро тя заблещукала по-ясно и ставала все по-голяма и по-голяма, докато най-сетне спрели пред ярко осветена разбойническа къща. Магарето, нали било най-високо, се приближило до един от прозорците и надникнало вътре. Какво видя, Сивчо? Попитал петелът. Какво видях ли? Отвърнало магарето. Трапеза с хубаво ядене и пиене, около нея са насядали разбойници и сладко-сладко се гощават. Ето ти работа за нас, рекал петелът. Ох, да бяхме ние вътре, рекло магарето. Мислили животните какво да направят, та да изгонят разбойниците и накрая намислили. Решили магарето да стъпи с предните си крака на прозореца, кучето да скочи на гърба на магарето, котаракът да се покатери върху кучето, а накрая петелът да подхвъркне и да кацне на главата на котарака. Щом се наредили един върху друг, почнали по даден знак дружно да пеят. Магарето заревало, кучето залаяло, котаракът замилкал и петелът закукуригал. После разбили прозореца, стъклата звънко се разхвърчали и четиримата побратими се втурнали в стаята. Като се разнесла тази оглушителна врява, разбойниците помислили, че е влетял зъл дух, скочили от местата си и в безмерен страх се разбягали из гората. Седнали четиримата побратими около трапезата, благодарни и на останалата храна, и яли така, като че занапред ги чака цял месец глад, та трябва да си подложат добре. Заситили се четиримата музиканти, угасили свещите и потърсили място за спане, всеки според нрава и желанието си. Магарето легнало на бунището, кучето зад вратата, котаракът на печката, пълна с топла пепел, а петелът кацнал на покрива. И тъй като били уморени от дългия път, скоро заспал. Минало полунощ. Видели разбойниците отдалеко, че в къщата вече не свети и всичко изглежда мирно и тихо. И главатарят рекал: не биваше чак толкова да се плашим. Изпратил едного да види какво става в къщата. Пратеникът заварил всичко мирно и тихо, влязал в кухнята и рекал да запали една свещ. Като видял очите на котарака, които светели като живи въглени,
Той доближил до тях клечка и се навел да подуха с уста, та да я запали по-лесно. Но котаракът не разбирал от шега, скокнал, зафучал, запръскал слюнки и му изподрал лицето. Разбойникът загубил ума и дума от страх и хукнал към вратата. Но там скокнало кучето и го ухапало за крака. А като бягал през двора покрай бунището, магарето в добавка му дало един здрав ритник с задните си копита. Петелът пък, разбуден и разсънен от врявата, изкукуригал от покрива. Тичал. Разбойникът с всички сили върнал се при главатаря и рекал: олеле, в къщата се е настанила една отвратителна вещица. Зафуча насреща ми и ми изподра лицето с дългите си ногти. Пред вратата стоеше един мъж с нож в ръка и ме ръгна в краката. На двора пък лежеше някакво черно чудовище и ме удари с тежка бухалка, а горе на покрива стоеше съдията и викаше: дайте ми го тоя хайдук. И аз гледах да офейкам колкото се може по-бързо. От тогава разбойниците не посмели вече да прекрачат прага на къщата си. На 4 бременски градски музиканти пък толкова им харесало, че дори не помислили да си вървят. А на пратеника на главатаря още му тракат зъбите от това, което разправи на другарите си. Край.